На трето място ще сервираме една студена водица, наточена от софийска чешмица. Румка, сигурен ли си, че това е чешма, а не някоя кафемашина? Не съм сигурен, Мария, но си спомням, че едно време такива чешми имаше в сладкарниците. И въпреки това, водата, която течеше оттам, изглеждаше малко по-бистричка. В тази вода не уран, ами и Нептун и Плутон могат да открият. Ще открият на Найси. Виж, че е толкова мътна, че не се вижда нищо. Гледаме и не смеем да си пинем.